Твой ден се завръща след рекламите време за политическите коментари с самите политици. За целта отиваме директно в кулоарите на Народното събрание, където ме чака Станислав Балабанов от Има такъв народ. Здравейте, господин Балабанов. Добър ден, здравейте. Господин Балабанов, нова променена ситуация от тази сутрин. Продължаваме промяната Демократична България се отказва от плана си да иска отлагане на втория мандат с няколко месеца и приемането на 7 антикорупционни закона. Заяви, че когато получи мандата, веднага ще го върне коментарът на Има такъв народ. Аз първо не съм сигурен кой от тях е решил да върне директно мандата, защото в тяхната коалиция наблюдаваме малко противоположни мнения. Тези, които веднага искат да върнат мандата, са по-скоро Кирил Петков и неговата клика около него, докато Демократична България по-скоро искаха да работят за реализирането на втория мандат. С такива впечатления останах аз вчера след срещата с представители на Демократична България, защото, да ви кажа, право изглеждаха изключително разумни и практични по време на тази среща. Обсъдихме всичките им предложения по отношение на антикорупционната им политика, но те си съгласиха и с нашето мнение, че вътре самата декларация има неща, които наистина са противоконституционни и те наистина не могат да се случат, като давам ви за пример този искан срок от 3 месеца към президента, защото в крайна сметка член 99 от Конституцията определя излъчването на редовно правителство, а не работата на парламента. И това, разбира се, нарушава Конституцията. И вчера, като поговорихме вече чисто и между нашите, и между тяхните експерти, стана ясно, че много от законите имат нужда, за да бъдат реализирани изцяло, от много повече време законодателно, т.е. повече от 3 месеца. Връзката ми прекъсна, надявам се някой да ме набере отново по телефона, иначе аз чувам ви, аз ви чувам, не знам вие дали ме чувате. Мога да продължа да говоря, но ако можете да ме наберете отново по телефона, ще ви бъда благодарен. Да. Очевидно, ние чуваме господин Балабанов, той не чува мен. Набираме го отново по телефона. Очакваме всеки момент връзката отново. Чухте, че разговор е имало вчера. Изглежда, че Има такъв народ, омекват в позициите спрямо Демократична България. Остава твърди, обаче срещу Продължаваме промяната. Изглежда има раз. Господин Балабанов, чувате ли ме сега отново? Сега ви чувам, да. Господин Балабанов, разкажете ли малко повече за как премина срещата вчера, какво харесвате и какво не харесвате в декларацията. Миналата седмица с вас си говорихме отново от кулоарите на Народното събрание. Вие заявихте, че така предпочитате хора от Демократична България да излязат напред, отколкото Продължаваме промяната, като че ли така се сбъдна това желание не има такъв народ. Божидар Божанов водеше групата за преговори вчера. Разкажете ли малко повече за срещата? Точно така е, на тази база ние останахме приятно изненадани от поведението им на колегите, защото то беше умерено, беше представено чисто на експертна база, бяха комуникирани наистина по експертен начин техните предложения, разбира се, в комуникации с наши експерти, които излъчихме в този преговорен екип, и това наистина беше една добра основа, въпреки че вече знаем, че ще връщат мандата. Ако мандатът, примерно третия мандат, стигне до Има такъв народ, отново бихме подходили по този конструктивен начин и бихме говорили с тези колеги, защото наистина те, нали, Демократична България, Божидар Божанов и неговите колеги по-скоро работят наистина да има някаква стабилност и правителство, докато такъв като Кирил Петков искаше да използва, да ги държи заложник на неговата си политическа игра. Господин Балабанов, сега това е много важно. Да прати държавата на избори. Господин Балабанов, много е важно да изясним. Ако третия мандат отива в Има такъв народ, вие вече заявихте, че сте готови да го получите. Правилно ли разбирам? Вие бихте разговаряли с Демократична България, но не и с Продължаваме промяната. Това означава някакво разкъсване на коалицията им вътре. Не, ние бихме, вижте, ние го казахме ясно, ще изпратим писма до всички политически партии, които представляват 50-тия парламент. Вече тяхна воля ще бъде вътре в коалицията. Аз не мога да се намесвам вътрешно партийно и да знам кого ще изпратят нейни бъдещи разговори. Но ако преценят, примерно, да изпратят такъв екип от този сорт, с какъвто преговаряхме вчера, би било по-логично да се случи, за да се водят наистина конструктивни разговори, а не да се изпада в някакви емоционални отклонения. В детайли, само да обясним накрая. Ако Има такъв народ получи третия мандат, ще предложи веднага правителство, което да бъде подкрепено от другите политически сили, както направихте предния път с проектопремиера Николай Василев? Или първо ще искате разговори и след това ще прецените ли да предлагате кабинет? Не. Първо ще искаме разговори по политики с всички политически формации. Тези политики, ако намерят пресечна точка, ще искаме да ги фиксираме с срокове за изпълнение. Част от антикорупционните идеи на Демократична България също ще бъдат заложени в такъв проект за предложение с ясни срокове за изпълнение. И чак тогава, ако намерим въобще съгласие по политики,
ще седнем с всички и ще предлагаме варианти и експертиза, кой да застане зад отговорните постове и да носи тази отговорност. Ако всичко, така, мисля, се случи, че е честно. Ако всичко се случи така, по най-добрия начин, ще искате ли подписване на коалиционно споразумение? По-скоро ще искаме политическа програма с приоритети, които да са с фиксиран срок. Така е най-честно. Вие, давам ви пример, като български гражданин, когато видите в тази програма сроковете и кажете, бе, сроковете дойдоха, ама политиките нещо не се изпълняват, вие сте виновни, кой носи политическата отговорност, тогава вече всеки ще излезе и ще си я понесе. Така е честно, защото видяхме, че подписите на политически лидери, нали, на този на Кирил Петков до Делян Певски и Бойко Борисов, само повредиха конституцията и нищо хубаво не свърши. Ако третия мандат не отиде в Има такъв народ, а в друга политическа сила, Възраждане вече поискаха, каква ще бъде вашата реакция? Ние го казахме, ако президента прецени да го връчи на друг, ние ще си отзовем, ако ни поканят на разговори. Дали ще бъде БСП, дали ще бъде Възраждане, ние ще си отзовем на техните покани, но по начина, по който Има такъв народ действа в 50-тия парламент, опитвайки си да налага държавническо поведение и разум, аз си мисля, че ако има и разум в президентството, за да има по-голяма възможност нещо да се получи, би било логично да получим ние третия мандат. Добре, много ви благодаря, Станислав Балабанов от групата на Има такъв народ, от коларите на Народното събрание. Чухте, Има такъв народ продължава да иска третия мандат. Ще покани всички партии на политически разговори и в зависимост от резултатите от тези разговори ще прецени дали да предложи кабинет, който да бъде гласуван в Народното събрание. Сега